И сега се връщаме към икономико-финансовите теми на Европа. Първо в Париж, където търпеливо ни изчака Любомир Роглев. Добър вечер, господин Роглев. Добър вечер. Да кажем, че едноседмичното недоволство на френските животновъди днес ескалира и се стигна до един вид блокада на границите с Германия и с Испания, защото през тях влизат най-конкурентните за френският агробизнес стоки. Какво всъщност стана? Защо е това недоволство в тези ваканционни, иначе и спокойни времена във Франция? Ами, недоволството е по две причини. Първата причина са изкупателните цени на селскостопанските продукти на животновътството от страна на голямата дистрибуция, както и голямото задължаване, намирането в много тежко положение на част от животновъдите и земеделците, задължаването към банките. Това са двете основни причини. Като разбират това, основно тежкото положение на тях, те го свързват с две неща. Първо с ниските цени, както казах, и второ с това, което наричат в момента нелоялна конкуренция на стоките, които идват главно от Германия и от Испания, поради което се получиха и тези блокади. Те не са доволни от плана за спешния план, който миналата седмица, както знаете, бе обявен от президента на републиката, от министър-председателя, който предвижда серия мерки, за да облегчат съответно френското земеделие и животновътство. Среща, което мерки пък днес немските млекопроизводители изпратиха съответно писмо до Франция, протестирайки срещу тези мерки, като твърдят, разбира се, че те не са, не отговарят на изискванията на Европейския съюз. Така че ситуацията започва, както започва миналата седмица, тя продължава, защото тези блокажи продължиха днес и те няма да се спрат. Докато не се намери, може би, някаква по-основно разрешение на този въпрос, от който въпрос, между другото, както знаете, периодично идва на дневен ред и то в рамките на така наречената обща политика на селскостопанска политика, да. Селскостопанска политика на Европейския съюз. Така че положението е доста сериозно. Имайте предвид, че в последните сондажи някъде около 80% от французите, даже и повече, поддържат това движение. Те са съгласни с това движение. Разбирате, имате предвид протестите на агробизнеса, тъй като има някакви апели за консумирате френско. Разбира се, такива едни апели са в противоречие на изискванията на свободното движение на стоките в Европейската общност. Но това, което твърдят съответно за френския агробизнес, е, че поради ред причини това свободно движение на стоките в Европейската общност има някаква злоупотреба и откъдето, разбира се, поради което казвам да говоря в момента за нелоялна конкуренция. Нелоялна конкуренция, което е много интересно, според френските агропроизводители, идва един път от Германия, втори път и от Испания. Да. Защото пък има внос на какво, на плодове, зеленчуци от Испания или също и на мляко и млечни продукти? Мляко, не, общо взето е не толкова за плодовете, зеленчуците, основните стоки, за които става дума в момента, първо е млякото и второ е месото, всички видове месо. Между другото, един от мерките на спешния план от миналата седмица беше повишаване точно на цените на тези основни продукти, за които се твърди, че са много ниско изкупуваеми в Франция, поради което всъщност самите производители не могат дори да си влезат, както се казваше на времето, в масрафа, т.е. в разходите си. Така че положението ще продължава да се задълбочава това, както поне се усеща, въпреки ваканциите, въпреки отпускарския период. И още веднъж те се ползват от подкрепата на френското общество, което е много свързано, както знаете, с селското стопанство. Много ви благодаря, Любомир Роглев, пряко от Париж.